Вратата е с троен стъклопакет и поради тази причина се отваря само така, защото изключително много тежи. Ние първоначално искахме да сложим плъзгащи се врати, но нашия познат, който прави дограма, ни предупреди, че духа леко от нея, каквато и да вземеме, дали ще се отваря на Volkswagen или обикновено плъзгане, предупреди ни, че ще духа леко и ние в крайна сметка решихме да оставим стандартна врата, за да няма проблеми. Поръчахме си и комарник и това са ни нещата, които се случиха за тези близо 2 месеца.